Здравейте, аз съм Шарух Хекси, както виждате, не си играме Paint the Town Red. Това е една нова игра, която се надявам да ви хареса. Тук има различни нива. И така, започваме с първото. Целта е естествено да се трепеме по брутален начин, така. Left mouse, така биеме. Когато холдваме, добре, може и бързо. О, това е готино. А защо ми се... Кик, пика по лепам. Кик! Йо! Ще те шибам! Как се хвърля? Това не моля се хвърли, бе! Ефе, трол! Оле боже! Умри! Хелп ми! Мога да взимам стол, бе! Оле, боже! Ох, почекай мене да налагат! Хелп ми! Дай това! Това се струши! Боже, какво става? Тук е пълен хаос! Умрете! Ритаме! Маси! Столове! Шишета! Простота и помощ! О, разбих му главата! Така! Тос пък, какво е взел, бе? Момент, скачиме нагоре. Тук също има бой. Така. Ти си rest in peace. Чупим от главата. А тук какво имаме? Боже. А! Това беше на косъм. Леле, джъмп! Това не може да се отвори, бе! Не може да излезе от... Тая лудост! Мале, това е много откачено. Леле, готвачи! Ти ще ме направят на кайма. Стик! Шоквейв! Мама мия! Бия се с каквото напарам! Хелп ми! Този е осътър! Леле! Рън! Нокаут! Пусти го! Моля ти се! Пусти я тази братва! Ама са ми свалили кръвтия животни? Аз само си навличам неприятност обаче. Това е кошмар. А, той ме кръцна. Искам да му взема... Това обаче той не умира. А, умря! Къде е? Мале, всичко е в кръв. Не умря с чат. Лад! Някой друг е взел. Ужас, барабани и нещо стол. От тук не моля да взема, бе. Нокаут. Почти го минахме. Ох, не те оцелих. Проблемът е, че той това не го спира. Част от главата. С таклата най-бързо умират. Това ми е направо впечатление. Нещо да взема. Капхер! Чинчопа! Аре! Ужас! Изрутки звуци. Нокаут. Бърса кред... Оле, боже, това ще бъде много лошо. Добре, почти съм умрял. Много лошо. Проблемът е, че аз само хвърлям, а не се бия.
Тие стават все по-опасни. Никой няма да ме бие мене. Аха, никой. Ой, ти вече взимат столове. Хедшот, цар. Перфект. Уа! Хелп, хелп! Така. Като гледам, за сега няма никой. Така, ние обаче веднага си намираме приятелче, на което да му разбиме главата. Това се щупи, това се щупи! О, дубъл! Това беше жестоко, добре. Всичко е в кръв. Почти ги изчистихме. Леле, той се отдръпна край. Бутилката в ръка. Оле боже. Мен ти защо седиш, бе, нещо ме плашиш. Фак. Rest in peace. Оле. С топчето за билярд. Бънгера. Смайт реди. Какво става с тия нива, бе? Това няма не да свърши някога. Леле! Нещо музиката, като се променя, не ми харесва. Това беше много нагло. Доближих се на Макс до него и... Варганът се трупове навсякъде. Аз обаче как бъгвам жестоко. Стофайт! Оле, щупи се. Мен? Кво? Някой друг да ми се пробва? Някой друг да иска? Леле, мале, щупи се с това. Ела ми, с часа ще те шибам. Кво? С това в гръб. Rest in peace. Няма ли стик, бе? Ето го. Ня, ня, ня. Оле, щупи ми се стика. Стол. Столка пауър. Бум. Бум. Топче, топче. А, тук имам много топчета. Колко ми е точен мерника? Хетшот! Леле, тия тук още ли не са се изтрепани? Леле, то се умря! Охо, тук имаме стикове! Сега ще ги направя на кайма. То се чупи обаче, много бързо се чупат тия стикове. Това е много лошо. Ще ви изчувъркам мозъците, ей! Кеме, че рейнджа му огромен и мога да ги шивам от километри, да ги шивам. Проблема обаче, че... Ооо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 
О, мога да атаковам? Да си включва мене смайт, а? Аз да не съм го включил, ама... смайт. О боже, това е брутално! Хайма навсякъде! Така. Шоквейв. Да, включи го на най-подходящо място. Аз бях забрал, че имам такива сили. Иначе е браво, че се сетих. Оле боже, нямаме сикове. Защо всички пълнах мене? Оле. Хедшот. И музиката спря. Това не ми харесва. Знаете ли това? А така. Хуй!
Бъгнах! Леле, тия бъгове са брутални. Джъмп! Пак поне мога да скачам, а те не могат. А така, бица. Леле, тост откачи това! Ей, ненормално. О, стик! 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 То се върна в гръб. Мале, на косъм съм да умра. Трябва да взема нещо, трябва да взема нещо, няма как да няма нищо, а така. Бра! Ма как влизат в гръб тия животни, бе? Трябва да бъда много, много внимателен от сега нататък. То трябваше от началото да съм внимателен, обаче те ме нашибаха жестоко. Ма не са малко, бе! С каквото набарам ще ги шибам, обаче аз не мога да набарам нищо! Ох, това мене ме заболя. Джумп. Леле, откъде излизат тези, бе? Пропуснах. Бесел евър. Стове това, че те се трушат, което е малък проблем. Ох, точно чаках толкова бързо да дое. Какво направих аз, бе? Шокуефа ми е реди отново! Оле, оле, оле. Не. За двама няма смисъл. 9 enemies remaining. Cool. Значи почти ги изтрепахме. Ох. Бичес! Ох, ама забрах, че те оцелят след това, бе! Е, сега вече не си на май. 8! Аз това се чудих, защо не изписа. Бутилка! Чаша! Аааа! Бухалка! Къде са сега другите? Охо! Охо! You have died! Fuck you, бе! Добре! Weapons Youth 106, Weapons Broken 68, Shockwaves 2. Прости! И така, хора! Това ще бъде всичко този клип. Ако искате да гледате още геймплей на тази игра, харесайте този клип, последвайте ми коментар и се молите за моят канал. Зарамисите всеки ден. Боричак с мен, ще се видим в следващия клип. Чао!